Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2019. Лято турне Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour тук в Горна Оряховица. Първата, която се качи на сцената и приветства публиката. Тоест публиката приветства теб всъщност. Да. Как се почувства ти? О, как се почувствах? Бях мега притеснена преди да излезна, но в момента, в който се качих на сцената, просто всяко притеснение изчезна, защото публиката ме приеха толкова готино, бяха дадоха ми много топло чувство и наистина беше 10 пъти по-яко, отколкото очаквах. Много беше яко. Кои от бъдещите предстоящи градове се вълнуваш най-много? Ами, аз и преди казах, че много съм вълнувам за Бургас и за Благоевград, защото преди като съм била на участие там, бяха супер яки пичове, така че Благоевград и Бургас да се готвят. Ева, кажи ми, как си представяш вълшебното лято? Вълшебното лято? Ми точно такова, какво ще ни бъде това. С много музика, концерти и малко почивка помежду. Как обичаш да си почиваш? Обожавам да ходя на остров Лимнос в Гърция с най-добрите ми приятели. Това е най-магичното място на света и е прекрасната почивка между тези уникални концерти. Добре, а някакъв бъдещ проект готвиш ли, който би издавал може би по време на лятното турне, докато то свърши? Ми, готвя със сигурност, имам няколко неща, които са почти готови, така че хората има какво да очакват и кой знае, може да представи още нещо на турнето. Нямаме търпение.